малко назад или поне да направите месо. Drago mi je da smo ovdje zajedno sa našim bugarskim prijateljima i braćom i sestrama, ne samo sa vama Bugarima koji živite ovdje u Srbiji, nego i sa uvaženim i poštovanim gostima iz Sofije, predsjednikom vlade Republike Bugarske. За мене огромна чест и удоволствие да бъда днес тук в навечерието на най-светлия християнски празник Великден. Когато слушах словата на вице-премиера Дачич, си казах, че имам сериозен пропуск в общата си култура. Оказа се, че аз не знам, че Босилеград е световен център на детската рисунка. И действително е забележително, че в този град, Босилеград, където има толкова много българи, е център на това великолепно начинание, което вече за 24-ти път, ако правилно съм запомнил, се провежда. Няма по-голям капитал от децата. Те са бъдещето. Затова винаги съм много щастлив, когато мога да присъствам на нещо сътворено от децата.